Специален поздрав за Алиян Хазнедар и неговото черно БМВ 39 300 коня плюс. Не съм като всички и не искам да съм. В моя филм съм главен герой, другите са фон. Не съм аз, утре си ти. Запомни, животът се върти, но стилът не важи. Винаги чил, винаги на място, понякога мълча, но говоря с очи. Ако можеш без мен, не си за мен. Разбери правило номер едно, не бъди номер две. В тази игра оцеляват само силните. Очилата скриват очите, но не ние номеренията при мен и двете говорят и ясно. Втори си ти, бе брато, факт. Когато шефа говори, всички дават назад. Няма спиране, няма остави за утре. Винаги чил, винаги на място. Гледаш ме и знаеш, няма нищо на празно. Понякога мълча, но говоря с очи. Ако можеш без мен, не си за мен, разбери. Правило номер едно, не бъди номер две. В тази игра оцеляват само силните. Очилата скриват очите, но не и намеренията при мен и двете говорят ти ясно. Понякога не се отказвай от нещо, за което мислиш всеки ден. Това не е мечта, това си ти, това съм аз, това сме ние в реалност. Света е шумен, но аз съм спокоен. В моя свят или си с мен, или си никой. Винаги чил, винаги на място,